Космодиск представя Надежда, по професия химик. Нейната история започва преди повече от 20 години в Ангола. Когато бях на 50 години, се случи с мене инцидент, който промени напълно моя живот. Де тогава да беше космодиска, за да помогне на моя гръб? Намирах се в Ангола. Там, в един микробус, шофьора не можа да вземе завоя. Счупих двата крака, ръката, в лакета, в рамото. Имах удар по главата и изобщо бях много зле. Един хубав ден, когато болките ми в гърба ставаха непоносими, го сложих на гърба си и започнах работа. И, о Боже, забравих, че нещо има на гърба ми, забравих и за болката. Абсолютно истината ви казвам. Напълно се върнах към стария в моя живот. Аз съм ето на 74 години вече и мога да си позволя да дойда на морето. С внука ми много обичаме да играем на топка, състезаваме се на плуване. Чувствам се много добре. И да ви кажа, благодарение на Космодиск. Вземете вашия Космодиск Класик в две части за гръбнака и кръста. Обадете се още сега. Космодиск е терапевтично средство за облегчаване на болката. С Космодиск вашият гръб ще ви бъде благодарен. Нашите консултанти ви очакват на телефон 02 81 851 84. Позванете, попитайте за вашата клубна карта. С клуб 5 звезди ползвате много отстъпки и специални предложения. Аз съм го изпитала на гърба си, точно буквално. Елате в магазините на Топшоп, изписани на екрана, и вземете Космодиск Класик. Вашият гръб ще ви бъде благодарен.